намираме се в Разград. Пред нас е една римска антична крепост, наречена Абритус. Известна на местните и гордостта на града. Днеска сме в посока северо-източна България. Капители, горната част на колоните се нарича Капител. 2-3 век. Нямам подготовка и не съм проучал никаква информация за крепостта Абритус предварително. Всичко допълнение в описание под клипа. Това е от тавана. Плоча. Интересно как са ги изделкали. И всичките на еднакво разстояние. Някои лице на някой римски бог или тракийски. Обикновено са процедирали, че са заемствали на покорените народи боговете римляните. План скица на крепостта в някои от табелите, където са сложени отгоре на сградите на зидовите, ако се намери, поне ще търсим по интернета да разберем колко е била като размер по площ. Това вероятно е към стената, външната кула, портата, главната порта. Е любопитно откъде е била. Лапидариум под открито небе. После мога да се върнем някой да ги доснимаме като снимки. Да ги покажем. Разхвърляне фрагменти от руините на Абритус. Е, по тези стъпалца ще слезем. Ето е портата. Това трябва да е портата. Никога не съм идвал. Тук за първи път ми е. Разград. Градът на известния футболен отбор Лудогорец. Обаче е преустроявана тази крепост или от археолозите. Защото не всички каменни блокове са на истинските си места. Е, това е преустроявано. Просто да покажат. Е, тук ще слезем. Тези вече може да са оригиналните. Като гледам как са наредени римски градеж. Но ето си не от мястото си. Било е на друго място. Его цимента, той личи. Ръчна обработка груба. Поне са показали къде е портата. Споено е с, не с хорусан, с цимент. Ай, тук като додолу, къде са копалите, личат истинските градежи, керамика. Би следвало да се намира хорусани, къде билият по земята, къде са разкопали. Ай, това е истински градеж. Оригинален. Керамика, битова керамика. То е опоскано. Не.
Сега едно стъпалата да се качат отгоре на зъбирите. Бойни. Бойници, кули. Вероятно е била висока, около 10-15 метра. Това е една от кулите. На полукръг овал. А и тук е бил хода. От двете страни кули. На хода. Ходът е от северната страна на крепостта. Ай, ще отидем и там. Само че трябва да обиколим. Ай, тук се пада. Исторически музей. Там вероятно трябва да е музея. Е, там отдолу. Може да го посетим. Да видим какви интересни неща са извадили, артефакти от разкопките, които са провеждани. Не знае, но кога за мен, за сега. Са прочете повече, са намери. Ево един постамент. Груп. Но в основата четвъртит. Овал кръг. И е стъпала някаква колона. Айде да погледнем какво пише. Северна, да, познах. Северна крепостна порта. Ей, какво е представлявала портата. Северна крепостна порта, късно антична крепост. Но римляните са започнали, вероятно. България, Византия. При управлението на император Юстиниан. Интересна крепост. Тя е продължавала явно на изток и обхващала голям периметър. Да, там има и не табла. Ще отидем да ги погледнем като информация. Ще направим снимки и приложени към клипа. Стоп машини. Сега ще минем през северната порта, да се почувстваме като един античен римлянин. Не се е запазила в оригинал, реконструирана, обаче не е особено добре. Личи. Ето го. Камъка се е разрушил. За представа, поне са въздигнали на около метър и половина до два. Може и 3 метра е там да има. А, ето е план скицата. План на крепостта. Неправилен правоъгълник. Абритус. Там е паркинга, ученици на посещение на крепостта. Ето го един саркофаг, каменен. Вандалски разбит в долната част, отгоре по хлопака. Варовиков, саркофаг, източния некропол на Абритус. Така пише на табелата. Това е някаква стила, колона, плоча. Надгробен паметник с надпис на латински. Тук
Тук е стоял вероятно лека, релефно, обаче е изчегъркан от следващия наследник, който е дошъл на власт. Не са се обичали нещо много. Тук малко заличени надписите. Максимус. Вероятно това е музея към крепостта. Тук надпис няма. Малко са позаличили. Минали са 1800 години. И е напълно нормално. Тук е друга. Важен град е бил на кръстопът север-юг. Бик, глава на бик, римляните са ги почитали. Биковите на много места съм ги снимал и виждал. Надгробни паметници. И с подсветени надписи. Добър ден! Вие към музея ли сте? Аз да. Да, добре. Така, за посещение? За посещение трябва да минете първо през билетния център и вече по ваша преценка да си посетите който музей искате. Добре. Така, какво предлагате вътре, ме интересува? Това е оригиналната експозиция. Тук са на фотки от праистория до Второ българско царство. Горе в интерактивния музей само за Брито, за крепостта и за римляните, които са населявали наша територия преди време. И вече тук са находки. Горе вече има изображения и чрез забавен подход и начин може да научите различна информация. Така, цената да ми кажеш? Цената за тук за възрастен 2,50. Горе е 3,50. Ага. Да, добре. Обаче вътре снимането е забранено. Тук. Горе е позволено. И защо е забранено? Какво е основанието? Нещо секретно? Какво е? Ами забранено е просто. Кой век живеем? Много правилно отказа. Все пак идвате да разгледате и да научите нещо. Пък за снимки и видеоклипове вече. Този район са го обитавали готите, готи. Историците някои ги наричат гети, готи. Родоначалника на таблата. Или то не е таблата, домен, табла.
началника на доминото.